Ще си фана друго. Аз няма съм жената вкъщи. След настройката очакваме една 400. Здрасти, тук сме с. Теодор, Питам, колко коне е твой автомобил? сега или след настройка? Така. Айде, кажи ми преди и след. В момента трябва да е около 330-340. След настройката очакваме една 400. И как ще го уведяваш този автомобил? Как ще го караш? С умения, не знам. С умения, настрани. Добре, окей. Вече само така върви. По друг начин не става. Добре, да те питам, какво мислиш за марката Мерцедес? Марката не е лоша, просто може би не е по моят вкус. Не съм толкова фен на самата им визия. Да, возията е много хубава. Това много ми харесва. Чисто визуално, По нали? екстри също ми харесва, но някакси усещането като караш BMW е съвсем различно. Ауди? Не, там не го коментирам. Аз пък много харесвам, така че гледай си работата. Добре. Багаджи. Значи, имам сниман един автомобил от преди малко. И искам да ми кажеш колко му даваш от 1 до 10. 8-9. 8-9, собственика му даде 8,5. Ако момичето до теб, твоята приятелка, разбира повече от автомобили, отколкото ти самия, Ще си фана друго. приключва с нея. Да, аз няма съм жената вкъщи. Така, прав е. И тук ще си спечели безплатен реглаж на твоите фарове от Xenoni LED Center. Може да ни намериш в София, има адресите, както и в Пловдив, току-що отворихме.